Здрасти, днес ще направим мумии от туалетна хартия. Ето така да изглеждат. Чакай, не му се виждат очите. А, ето такива. И ето такива. Ще ми трябва ролка, ножица, маркера или такива очички. Лепило. И туалетна хартия. И туалетна ролка. Така, първо трябва да вземем 4 листчета от това. После трябва да ги сгънем ето така. Така, директно взимаме листчетата и започваме да ги режем на линии. Само дето трябва да се закрепват някак си. Добре, но ако вече сте направили, ето така. Само не късайте, ето така, а с нова ръка, защото иначе ще стане ужас. Толкова ще стигнат, но ще по-направя още по две. Така. Следва трябва да ги вземем на щароко и да матнем малко лепило. Чакай, всъщност не. Първо не масваме лепилото, аз ви подкрепя, извинете. Първо взимаме фломастър и му рисуваме едни очички. Ето, ма не може да стои това, да? Не знам както искате да, всъщност. Така, след това вече взимаме това и мацваме, ето, тук пример. После взимаме едно и го така внимателно го разтягаме. След това ето така го залепваме на мястото, където е лепилото и започваме да увиваме. Накрая, щом сме готови, пак взимаме това лепило и мацваме на мястото, където ще го завършим. И ето така взимаме тази последната чертичка и ето така върху това лепваме. Понеже още не съм съвсем готова, ще взема още едно и ще мацна напросто на друго място. Лепилото. Ето, където е червената черта. После просто ще взема още едно, пак ще го разтегна. Лепвам там и започвам да обвивам. Увивам и да увивам. Даже този път искам да отвътре да го матна все едно. Ето така. Само да се върту. И го залепваме. И ето я мумийката. Ето имаме една, две. И три. Тази обаче мама ми я направи.